От тормозено дете в едно бедно семейство до диктатор на най-голямата държава за времето си. Йосиф Сталин се конкурира с Хитлер за приза най-голям злодей в историята на човечеството. Той учи в семинария, готвейки се да служи на Бога за спасение на душите на ближните си. Но вместо това праща милиони хора на ония свят за лична среща с Всевишния. Преди да започнем, дръснете ми набързо в коментарите, за коя друга личност искате да направя видео с факти. А сега ще се опитам да говоря на руски с грузинско-български акцент. Тепер приготовтесь к тому, что ваша голова сделает... Надявам се да съм го докарал. Сигурно си мислите, че Сталин е руснак, но всъщност той е грузинец, роден в град Гори. Разбира се, по това време родината му е била част от Руската империя. Точната дата на раждане на Сталин не е напълно ясна, но биографите смятат, че е някъде около 18 декември 1879 година. В България някак си е прието, че Сталин е фамилното му име, но всъщност по рождение той се казва Йосеп Бесарионис Дзеджугашвили. Впоследствие променя първото си име от Йосеп на Йосиф, а псевдонима Сталин идва от Сталь, което се превежда като стомана. Сталин е роден в бедно семейство. Майка му, Екатерина Геладзе, не е работела, докато баща му, Бесарион Джугашвили, е бил обощар. Двамата имат трима синове, най-малкият от които е Йосиф Сталин. Ето как е изглеждал до мен. Бащата на Сталин бил алкохолик, често посягал на децата и впоследствие напуска семейството, когато Йосиф е бил само на 3 години. Така той остава да живее при силно религиозната си майка, която влияе на изборите му в ранните години. Като дете Сталин боледува от едра шарка, която оставя много белези по лицето му, а по-късно го блъска файтон и травмата оставя лявата му ръка по-къса. Така отървава и военна служба. Белезите по лицето му обаче очевидно оставят комплекси, защото е изисквал официалните му снимки винаги да се ретушират. В началото Сталин не знае нито дума на руски и затова не го приемат в духовно училище. Едва след като го научава, постъпва в такова. Ясно доловимият му грузински акцент обаче си остава до живот. Йосиф завършва като пълен отличник и продължава обучението си в семинария, където също се проявява като добър ученик. Именно там обаче той тайно започва да чете Карл Маркс, основоположникът на комунистическите идеи. Именно заради тях, скъпи приятели, той не изпълнява мечтата на майка си да стане поп, ами се превръща в нещо, което е в тотален разрез с църковното учение. Социалистическата идеология страшно паснала на Сталин и той веднага започнал да организира стачки и да ръководи прояви срещу управлението. Това нещо толкова много му харесва, че той зарязва учението, следователно го изключват от семинарията и така той си остава без средно образование. За да се издържа, Сталин започва работа в обсерватория Тифлис, което разбира се е днешен Тбилиси. Това е и единствената платена работа, която върши през живота си, като изключим политиката. Налага се обаче да напусне обсерваторията, защото властите го погват заради размирици при голяма стачка, която той организирал. Именно след този инцидент минава в нелегалност и приема псевдонима Сталин. След това той се присъединява към антицарската руска социал-демократична работническа партия. Когато обаче тя се разделя на болшевишка и меншевишка фракция, Сталин отива под крилото на Ленин и болшевиките. Не може обаче да правиш революция без пари, а за намирането на средства познайте кой бил натоварен. Сталин. Тогава той започва да се занимава усилено с престъпна дейност, организирайки банди за убийства, грабежи, рекет, трафик на хора, общо заето цялото портфолио на мафията. Новият преломен момент за Сталин идва при обир на банка, където са убити 40 души, а други 50 са ранени. Когато случаят се разплита и се разбира кой стои в основата, той добива международна популярност.
Така западноевропейските социал-демократи направо се разграничават от източните им съидейници. Царската полиция естествено хваща Сталин и той веднага е изпратен на заточение, от което обаче той бяга. И така няколко пъти. Бяга, хващат го до мащабната революция през 1917. Между другото, според различни източници, Сталин е арестуван общо 5 пъти, като успешно бяга от затвора 3 пъти. Ето с този линк, ozon.bg/clash, може да подкрепите канала ми. Просто го въведете в браузъра си преди всяка покупка оттам. Това е. Наистина ви благодаря. Иначе промо Калдазардес си остава The Clashers. След революцията в новото правителство, Сталин заема длъжността Народен комисар по въпросите с националностите. А на следващата година, 1918, се жени за Надежда Алелуева. Между другото, само да вметна, че това е вторият му брак. Първата му съпруга умира през 1907 година, като от нея има син. За да усетите колко е коровосърдечен, само искам да вметна, че когато Хитлер напада СССР, Сталин изпраща същия си този син като обикновен редник на фронта. Младежът естествено е пленен от германците и въпреки, че лично Хитлер предлага на Сталин да го разменят за един от генералите си, Сталин отказва и така го обрича на смърт в лагерите им. Втората му жена, Алилуева, прави няколко неуспешни опита да напусне Сталин, но накрая не издържа и се самоубива през 1932, когато е само на 31. Сталин обаче излиза пред обществеността и съобщава, че е починал от апендицит. За всеки случай избива цялото и семейство до крак, за да няма възражение. Добре, хайде стига с лични неща, хайде да видим как Сталин се възкачва до върховната власт и става толкова зъл. През 1921 година той започва да се сближава с лидера на партията, Ленин, защото е натоварен със сериозни задачи и върши всичко с желязна ръка. Спечелва си доверие. За заслугите си е назначен като главен секретар на партията и веднага влиза в конфликт с ето този пиш до мен, Троцки, който между другото е гласен за наследника на Ленин. Влиянието на Сталин обаче като генерален секретар е направо огромно. Дори и Ленин в последствие не може да се справи с него, като споделя, че и той самия се плаши от авторитарния характер на Йосиф. Когато Ленин умира през 1924, зелената светлинка светва и Сталин започва сериозното си настъпление за сграбчването на цялата власт. Е, тогава става страшно. Първата мишена естествено е Троцки, който бил най-големият противник и конкурент на Сталин за лидерството. Набързо, както се сещате, Троцки е напълно опозорен и така е изпратен на заточение в Мексико. Не е директно ликвидиран, за да не се надигат някакви бунтове и недоволство. Дългата ръка на Сталин си го приключва години по-късно в Мексико Сити. След разчистването на враговете си, Сталин застава начало на Съветския съюз, най-голямата държава за онова време. И хората били щастливи, мирът царял, както и просперитет. Не, точно обратното. През 1929 година Сталин стартира индустриализацията, културната революция и най-страшното от всички – колективизацията. Всичко започва да се разграбва насила от хората в полза на държавата. Частната собственост буквално станала мит и държавата трябвало да притежава всичко. За да е сигурен, че новата политика на държавна собственост ще мине гладичко, Сталин налага ГУЛАГ, или в превод Главно управление на трудово-изправителните лагери. Всеки, който не слуша, бива изпратен там за малко безплатен труд. Буквално, да скриеш дори шепа пшеница от държавата, ще ти коства една годинка в ГУЛАГ. Смята се, че от 29-та до 53-та година през тези лагери са минали 2 милиона и половина души, като средната смъртност там е около 10% заради ужасяващите условия. Други пък близо милион непослушници са били изпращани да заселват някакви супер отдалечени и студени райони на Сибир. Е така отново за наказание. Най-тежки обаче са последиците от колективизацията.
които довеждат до гладомора през 30-те години, наричан още Украинския холокост. Земеделието тогава потъва в тотален колапс и за да се изхрани огромното население на Съюза, партията започва отнемането на цялата продукция от Украинската ССР. Хората там просто са обречени на жестоката гибел от глад. За да се спасят, хората там започват да ядат трева, мишки, кожата на обувките си, като някой дори прибягва до канибализъм. Смята се, че само в Украина от глад умират между 4 и 5 милиона души. Повечето държави, сред които между другото и България, смятат гладомора за геноцид. Но все още темата е спорна, защото има много застъпници на тезата, че всъщност гладът е просто последица, непредвидена, от колективизацията. В крайна сметка за първите 10 години от управлението на Сталин, 10 милиона човека се изпаряват. Така, стигнахме до средата. Давайте по един палец нагоре, ако всичко тук ви е интересно, и да продължаваме с още факти за Сталин. Макар репресиите да не стихват през цялото управление на Сталин, най-трудните времена настъпват по време на голямата чистка между 1934 и 1938 година. Сталин организира абсолютна сеч над враговете си чрез тайната полиция на СССР, известна като НКВД. Първите жертви естествено са цялото ръководство на Комунистическата партия, ръководството на Червената армия, както и самото ръководство на НКВД, е така за всеки случай. След като първа фаза приключва, започва и регионалната чистка, като целта, разбира се, всяване на абсолютен страх от цивилните. Отделно така се елиминират и внезапни възражения срещу властта му. В този период, скъпи приятели, се зараждат и известните цитати на Сталин, сред които всеки проблем си има име, фамилия и адрес. Другия. Има човек, има проблем. Няма човек, няма проблем. И разбира се, най-култовия, смъртта на един човек е трагедия, но смъртта на милиони е просто статистика. По време на голямата чистка, жертвите са около 700 000 души. Най-интересното, скъпи приятели, е, че в последствие Сталин обвинява НКВД за тази чистка, нали, тайната полиция. Той, милички, е нямал нищо общо. Затова нарежда незабавната екзекуция на Генрих Ягода, бившия водач на НКВД, и Николай Ежов, който пък е ръководил тайната операция по време на чистката. Така Сталин, както се сещате, излиза чистичък. Знаехте ли, че Сталин е действал с фотошоп още преди фотошоп да е измислен? Ето ви един реален негов портрет, а сега го виждате същия след малко пипане. Отделно той направо е изтривал хора от общите си снимки по време на чистката, както и е добавил пропагандни послания на някои по-стари снимки. Като цяло 30-те години в Русия били направо ужасяващи. Страх, репресии, хора изчезвали от нищото, умирали, пращани били в гулаг. Но нещата, скъпи приятели, те първа ще ли да загрубеят, защото идва Втората световна война. Във фактите за Хитлер, ако си спомняте, разгледахме неговата страна. Сега обаче е време да видим какво се случва от страната на Сталин. През август 1939 година Сталин приема предложението на Хитлер за ненападение, договорено от външните им министри Молотов и Рибентроп. В него обаче има скрит секретен протокол, според който цяла Източна Европа се разделя на сфери на влияние, като границата на подялба минавала през Полша. С нетърпение още на следващия месец, на 1 септември 1939, Хитлер напада Полша от запад, а Сталин изчаква до 17-ти, преди да я нападне от изток. Когато двете армии се срещат в Полша, те провеждат съвместен парад на победата. Именно тогава Сталин извършва поредното си зверство – Катинското клане. За да подсигури властта си в новопридобитите земи на Полша, Сталин нарежда избиването на елита на нацията. Офицери, професори, учени, бизнесмени. Общо взето, цялата интелигенция е пометена. Около 30 000 души са убити в рамките на само няколко дни, като все още се спори дали Хитлер или Сталин го е организирал. Това, между другото, си е стара, чак древна практика.
елиминираш всички будни и образовани граждани, които могат да организират нещо срещу теб. Същото, скъпи приятели, се случва и в България през 1944 година, благодарение на верния лакей на Сталин, Георги Димитров. Така известната желязна метла, но за това след малко. Ако искате постоянно да научавате такива факти, то може да се абонирате за канала или да си вземете някои от книгите. Ако сте сред пътешествениците, в 50 невероятни места в България ще откриете уникални идеи за пътувания. Има ги налични в книжарниците, но може да си ги поръчате и онлайн. Линкчета оставам долу в описанието. Благодаря. Не щеш ли обаче нещата се объркват и хитрия Хитлер напада СССР, като дава началото на операция Барбароса в началото на юни 1941 година. Въпреки многото предупреждения, които Сталин получава, че това нещо ще се случи, дори и от самия Чърчил, той не предприема нужните действия и не подготвя СССР за войната. Така армиите му са хванати неподготвени. Настават наистина тъмни времена за Сталин. Някой казва, че се е отдал на алкохол, други, че е предприел контрадействия, а трети, че страшно се опасявал от съюз между Америка и Хитлер за завладяването на цяла Русия. Знаем обаче какво се случва. Втората световна война е страшно дълга тема, но в крайна сметка руснаците успяват да обърнат нещата, за сметка обаче на 20 милиона жертви. Трябва да признаем между другото, че Сталин изиграва ключова роля за побеждаването на нацистската армия. Следва разделението на Берлин и конференцията в Ялта, където Чърчил, Рузвелт и Сталин започват да разчертават картата на следвоенна Европа. Ето така до мен, скъпи приятели, изглеждат процентите на влияние, изписани на салфетка от Чърчил и приети от Сталин. Забележете! България 75% руско влияние и 25% западно. Ролята на Сталин в историята на България е двойнствена. От една страна, благодарение на влиянието му, запазваме щогода границите си, защото любимите ни гърци лъмтят за всичко до Стара планина. Югославия пък е имала някакви надежди да вземе всичко до Плевен включително. Това, както знаем, не се случва, но пък стават много други кофти неща. За да ни отслаби, Сталин насърчава сръбската агресия срещу нас, направо си подарява Македония и също подкрепя омразата на македонците спрямо България. Само искам да вметна, че извършеното от Югославия спрямо българския етнос по международното право си отговаря на етноцид и престъпление срещу човечеството. Но всичко се случва под одобрителния поглед на Сталин. И това, скъпи приятели, е само външната политика. През 1944 година съветската армия окупира България и я превръща в сателит на Москва. Това се случва спрямо разчертания план на салфетката, че дори и повече. В страната ни, по подобие на Полша, са избити между 30 и 50 хиляди учители, интелектуалци и будни хора. Тогава се назначава, както знаете, и комунистическото управление. Сталин не пропуска да напомни, че България не изпраща нито един войник на фронта, и за това дължи огромно обезщетение на СССР. Най-малкото трябвало да издържаме и изхранваме многохилядната съветска армия на наша територия, като й даваме абсолютен приоритет. Нищо, че е имало остър дефицит на храни за нашето население. Дядо ми, между другото, е разказал от личен опит, Бог да го прости, и са били наистина ужасяващи времена. Сталин, както се сещате, е имал и скрити планове. Започва разграбването на цялата ни промишлена продукция. Благородни и цветни метали, розово масло, тютюн, храни. Всичко се дължало на Москва. Само до преди 80-90 години България е била лидер в самолетостроенето, но тъй като на СССР не й е нужен конкурент, Сталин разпорежда цялата самолетно-строителна промишленост на България да бъде унищожена. И за жалост това се случва. Според някои източници, за целия този период на окупация от 1944 до 1948 година, около 40% от брутния вътрешен продукт на България заминавал за Съветския съюз. Хайде обаче да се върнем на Сталин, че се отплеснахме малко. В последните години от живота си той става параноичен и смята, че лекарите го тровят. Дори организира така нареченият лекарски процес. Арестувани са стотици лекари, все евреи между другото, и по този начин в СССР планва една огромна вълна от антисемитизъм. Сталин умира на 5 март 1953 година от инсулт.
Аутопсията му показала, че през годините той е преживял няколко по-леки инсулта, които са довели до когнитивни нарушения и прогресивно заболяване на психичното му здраве. В крайна сметка светът го държи отговорен, пряко или косвено, за загубата на между 20 и 30 милиона човешки животи. Именно поради този факт, редом с Хитлер, той се превръща в един от най-големите злодеи на човешката история. Палец нагоре, ако видеото ви е харесало, абонирайте се за канала или subscribe, от кръгчето с нашата снимка е тук горе, и не забравяйте да чукнете ето тук, ако ви се гледат още интересни факти. Най-горе ще остави фактите за Хитлер. Благодаря ви, че бяхте с мен. Чао! И до нови срещи!